Един град, 6 месеца, 10 събития, над 200 ремонтирани предмета, над 220 участника, над 1 тон предотвратени отпадъци. Поправи с приятели Repair Cafe е финансиран по оперативна програма Околна среда 2014-2020 демонстрационен проект, който се осъществява в град Стара Загора и стъпва върху концепцията за Repair Cafe, разработена в Холандия. Идеята е да бъдат организирани събития, където съседи и приятели могат сами да поправят повредените си предмети с помощта на специалисти, като по този начин се създава добра практика за предотвратяване образуването на отпадъци чрез удължаване на жизнения цикъл на продуктите. В рамките на 10 събития, организирани от Поправи с приятели, граждани от Стара Загора са ремонтирали над 200 скъсани, счупени или повредени предмета напълно безплатно с помощта на специалисти. Най-голям е броят на ремонти, извършени в категория електроуреди. Създавайки традиция за ремонтиране на подобен тип вещи, проектът спомага за намаляване на отпадъци, съдържащи редица метали и пластмаса. Втората категория с най-много извършени ремонти е дрехи и текстил. Напълно обяснимо. Всеки от нас има скъсана дреха, такава за скъсяване, за смяна на цип или защо не за създаване на изцяло нова. А това печели одобрението на участниците. Центровката на дерайльори, лепенето на гуми и смазването на лагери се оказва забавление за най-малките участници в събитията на Поправи с приятели. Ремонти също така се извършват на мебели и детски играчки. Понякога участниците изненадват специалистите на Поправи с приятели с нестандартни ремонти и вещи, като автомобилни части, желанието си да сглобят изцяло нови мебели от отпадъци или с дребни ремонти на ценни за тях вещи, съхраняващи спомените им от далечни пътувания и скъпи хора. Независимо от извършените ремонти, Поправи с приятели успява да създаде положителна емоция за участниците, така че в бъдеще те да свързват ремонта с забавление и да искат да участват. Ето какво казват нашите участници. Здравейте, аз съм Чудомир Стойчев и съм на 12 години. Преди време донесох един развален тостер и с помощта на Поправи с приятели успяхме да го поправим. Той работи като чисто нов. Днес дойдох като доброволец, помогнах на няколко човека и направихме вентилатори на една печка да заработят отново като чисто нови. Хареса ли ти това? Да, харесва ми събитието и мисля, че трябва да има повече такива мероприятия, за да може да запазим природата за по-дълго. Смяташ ли, че е полезно? Да, защото по този начин намаляваме тонове вкуси. От всичко сме доволни. На много хора съм казала, че Чудесно. Искате ли да организирате ваше събитие? Последвайте съветите ни от опит. Направете предварително проучване, разпитайте хората от града за мнението им. Нека те ви помогнат да определите подходящото местоположение, както и вещите, за които да бъдат извършвани ремонти. Осигурете подходящо помещение и го организирайте. То трябва да е достатъчно просторно, с подходящо осветление и множество на брой контакти. Важно е подовата настилка да е устойчива и безопасна. За всеки от предметите, за които предвиждате да осъществявате ремонт, определете зона. Осигурете и кът за отдих, където участниците да могат да си почиват между ремонтите и да създават социални контакти. Определете кога ще се проведе събитието и колко ще продължи то. Събитията в делничен ден дават възможност за участие на хора, които пътуват през почивните дни. От друга страна, то води до струпване на хора в края на работния ден, когато магазините за резервни части не работят. Събитията в почивен ден спомагат за разпределяне на потока на участниците през целия ден. Осигурете сътрудници, майстори, които да помагат на участниците. За успех на събитието ви поканете като доброволци да се включат майстори, познати на гражданите и доказани специалисти.
Възможно един сътрудник да помага при ремонта на предмети в повече от една категория. Препоръчва се на всяко събитие да бъде осигурен електротехник и шивач. Осигурете необходимите инструменти и консумативи за извършване на ремонтите. За повишаване успеха на събитията, проведете кампании за популяризиране. Ако искате да достигнете до максимален брой хора, потенциални участници, разработете брошури с информация за инициативата ви и събитието. Раздайте ги в централните градски части, където потока от хора е много голям. Осъществете директен контакт с тях. Това ще ви помогне. Раздайте брошури по пощата, така може да обхванете по-голям периметър, в който да разпространите информация за събитието. Разбрах просто инцидентно, съвсем инцидентно, в една листовка, която беше точно пред моя вход. В града и на витрините на помещението, в което ще провеждате събитието, разлепете плакати с информация. Използвайте силата на социалните мрежи. Направете си страница, където да споделяте новостите около събитието си, къде и как ще се проведе, как е протекло, а може и да организирате спонсорирана реклама. Създайте правила за събитието и осигурете безопасност на участниците. Очаква се в събитието ви да има разнообразни участници по пол, възраст, познания в ремонтите. Създайте правила с отговорности за всеки от тях. Направете ги достъпни, разлепете ги в помещението, споделете ги на страницата си. Разработете мерки за безопасност по време на престоя и извършване на ремонтите. Не забравяйте мерките за намаляване на разпространението на COVID-19. Осигурете маски за участниците, необходимата дистанция, проветряване на помещението и дезинфекция. Отчитайте резултатите след всяко събитие. Разработете си схема за отчитане на резултатите. Брой присъствали, брой маса на ремонтираните вещи и най-вече следете за мнението на участниците. Последвайте техните препоръки, така че да може да се подобрите след всяко събитие. Как може да финансирате вашето събитие? Привлечете общината и общинския съвет да го финансират. Въведете символична входна такса, потърсете програмно финансиране. Помолете участниците да дарят консумативи и средства за събитието. Потърсете спонсори от града. Как може да осигурите устойчивост във времето? Провеждайте събитието на едно и също място. Приветствайте участието на едни и същи участници многократно. Привлечете деца и млади хора. Създайте атмосфера, в която всички да обикнат ремонта. Разбрах за кой интерес, аз не можех вече да се спра, за да мога да включа и други хора. Дойдох, видях какво е действително и бях очарована. Настоящето видео е изготвено в изпълнение на дейност 5. Популяризиране на постигнатите резултати от договор D-1 от 24 февруари 2021 година. За изпълнение на публична покана с предмет избор на изпълнител за изпълнение на дейности, включително популяризиращи такива, по проект въвеждане на мащабна инициатива за предотвратяване образуването на отпадъци чрез насърчаване удължаване на жизнения цикъл на продуктите Repair Cafe. За повече съвети се запознайте с ръководството за възпроизвеждане на поправи с приятели и инструкциите за най-популярните ремонти, извършвани по време на събитията. И не забравяйте, заедно можем повече!